Бенефициент по двугодишния проект Античното наследство на Тракия е община Стара Загора, която си партнира в дейностите по него с общините Нова Загора и Раднево. Стоеността му е 470 000 лева и приключва в края на август тази година, обясни техническият сътрудник по проекта Калина Матева. Основната цел на проекта е да подкрепи и увеличи интереса към конкурентно способни туристически атракции. Тоест няма връзка, реализацията на проекта няма връзка с изграждане на инфраструктура. Целта е да се извадят основните, най-атрактивните обекти от региона и те да добият необходимата популярност, за да се увеличи туристическата посещаемост в отделните градове и общини. Това са специфичните цели на проекта. Пет са изредени, но ако трябва да ги обобщим в две думи, това е увеличаване на известността на региона и увеличаване на посещаемостта му. Калина Матева посочи още, че след обход на атрактивните туристически обекти в региона е изпълнена рекламната кампания на проекта. Разработени са няколко туристически пакета, еднодневни, дводневни и тридневни, възможности за тимбилдинг, зелено училище, семинарен туризъм и други, представени чрез активни рекламни акции както в медиите, така и на национални и международни изложения. Ивелина Георгиева, технически сътрудник на другия регионален туристически проект Долината на розите и тракийските царе, съобщи, че също голяма част от дейностите по него се приключили. Разработени са 7 комплексни туристически пакета, представени както в общината Бенефициент Казанлък, в партньорите Павел Баня Мъглиш, Сопот и Карлово, така и в повече от 10 международни туристически борси и национални изложения. Основната цел на проектното предложение е да се повиши конкурентоспособността и икономиките на 5 общини чрез разработване и промотиране на общи туристически продукти. Това, което е заложено и което обединява и 5-те общини в създаването на този основен за нас проект. Изпълнението на проекта започва от 13 август 2012 година, продължителността му е 24 месеца, беше подписан договор за безвъзмездна финансова помощ в Добрич. Размера на проекта е 489 160 лева. В изпълнение на проектите от екипите им отчетоха, че те са полезен модел за междуобщинско сътрудничество, чрез което се създава атрактивен регионален туристически продукт, като същевременно се съхранява културното и природно наследство.